Здравейте и добре дошли в канала на Mental Fit Психология. Днес ще разгледаме темата «Трябва ли да търся моята сродна душа?». Ако това съдържание ви допада, абонирайте се, за да не пропускате нови видеа. Нека започваме! Представете си, че едно момиче расте с непостоянни родители, които или я оставят за дълго време при баба си, или изведнъж се появяват и я засипват с подаръци. Израствайки така, жената ще почувства, че светът е ненадежно място и човек не може да разчита на близките си. И сега на хоризонта се появява човек, който изглежда като каменна стена и със сигурност ще я предпази от плашещия свят и несигурността. Една жена се влюбва, но в кого? В самия мъж или в това как се чувства около него? Често такава любов е резултат от проекция, която ние като филтър налагаме на другия. Ние забелязваме в човека това, което ни липсва в самите нас. За негова сметка очакваме да завършим психиката си до холистична, чувстваме дефицит в себе си, който нашата така наречена сродна душа трябва да запълни. Разбира се, в същото време можем да изпитваме нежност, страст, уважение, възхищение, но тези чувства са адресирани не към напълно реален човек, а към идеалните му черти. Ако останем в проекция за дълго време, може никога да не срещнем реален човек, но вместо това очакваме, че той ще отговаря на нашите фантазии. Да се върнем към нашия пример. Жената очаква защита и предсказуемост от партньора си, очаква той винаги да я успокоява и утешава. Тя като че ли го назначава за ролята на родител-пазител, който няма право на слабост и несъвършенство. Тя се пристрастява, защото без партньор й е трудно да се почувства пълноценна. Това е връзка с фантазия, а не с човек. Връзките не са равнопоставени за хора, които не са психологически отделени от родителите си. Когато възрастни такива хора не могат да разчитат на собствената си вътрешна сила, те се страхуват от отговорност и са склонни да контролират всичко твърде много. Оказва се, че когато търсим нашата половина и мечтаем да се слеем с нея в едно цяло, но не се чувстваме като независими единици, тогава ще използваме другия човек, за да компенсираме вътрешния си дефицит. В такава връзка няма място за собственото аз и аз на другия. Разбира се, на всеки от нас нещо му липсва. Майчино внимание или бащино признание, възхищение или чувство за собствено достоинство. Но това не означава, че друг човек трябва да затвори тази дупка в нас. Задачата на всеки е да допълни тези празнини в другия. Какво е здрава връзка? Когато осъзнаем собствените си слабости, приемем тъмните си страни, осъзнаем истинските нужди и желания, започваме да виждаме партньора си по-реалистично. Ние не се стремим да го преработим, а напротив, да се адаптираме към него, като не оставяме живота си в неговите ръце. И тук стигаме до най-важното. Здравите взаимоотношения имат едно задължително условие – основата, без която те не могат да съществуват. Това е уважение към отделността на другия човек. Разбирайки и приемайки, че нашият партньор е отделен човек и не ни принадлежи, ние образуваме двойка, в която вместо половинки има отделни единици. Преодоляваме чувството на самота и се свързваме с другия, но същевременно запазваме своята индивидуалност. В такава двойка интересите, желанията, чувствата, усещанията и недостатъците на партньора достигат значението на нашите собствени. Това е зряла любов, в която двама стават едно и остават двама. Ако открихте стойност в това видео, ще се радвам да се свържем. Последвайте Mental Fit и във Facebook или Instagram. Бъдете здрави и до следващия път!